Sumkam. Здравейте, приятели! Днес снимам влог. Много се радвам. Имам чувство, че последният влог, който снимах, беше буквално същия влог, но една година преди това. Всъщност дори не съм сигурна дали след това имам снимани някакви влогове. Но ето, че деня почти мина, вече е обяд и днес е рождения ми ден, ако някой не знае. Снимам на 1 март, но най-вероятно ще го видите след 2 или може би 3. Не съм много сигурна, ще видим как е. Тази седмица ще има повече видеа. И сега гледам момчета от Madison Avenue. Трябва да измия чините, защото, както видяхте от кадрите преди това, имах гости. И всъщност не знам точно как ще монтирам видеото, но или ще видите кадрите преди това, или след моя монолог. И трябва да почиста и искам да снимам room tour, защото го снимах вчера, но не ми хареса как стана. И днес ще пробвам да го снимам пак. Да носи получи този път по-добре. След това трябва да си оправя косата и евентуално да се гримирам. Ще видим как ще стане точно. И това са ми плановете за момента. Трябва да прегледам джобса дали няма някоя друга по-интересна обява. В неделя правих лайф и там обясних, че в момента се търся работа. Затова сега съм доста по-активна там. И това е. За момента нямам какво да го кажа, така че ще видим след малко. Заснех двете видеа, които бях планирала да снимам. Room tour и какво има в моята тоалетка. И сега трябва да ги сваля на компютъра и да ги обработа. Също така по-късно днес трябва да снимам още един грим. Всъщност той го имаше за рождения ми ден, не знам къде да го включа към влога или като отделен клип. Ще видя колко дълго ще стане самото видео. Така че за сега да сваля тези неща и ще се видим малко по-късно. Записах си едно интро за едно видео, което трябваше да запиша. Продължавам се още да слушам 50 Cent. И сега трябва да се обличам и трябва да си оправя щупения нокът, който щупих, докато си оправях фона и съм малко разстроена, защото е много грозен. Но да се захващам за работа. Казвам се Силвия Шербазян и съм бранд менеджер за Nivea продукти за под душа. Тази вечер имам удоволствието да ви разкажа за един от най-вълнуващите ни проекти тази година и вярвам една от най-големите новини на пазара като цяло. Датата на събитието също не е случайна. И всъщност това е, което чакаме в момента. Супер, добре. Айде, айде, така казва. Да. Дано. Браво!
Имам мигри, че не мога да плачеш. Не дай да плачеш. Това е щастливата рожденничка. Не знам как да го спра. Давайте. Ма говорете нещо. Че не сте днес, Нежи! Много ме трябва да говоря преди камера, а много и сам да го направя. Че се трябва днес! Че се трябва днес! Че се трябва днес! Да добавиш нещо? Че се трябва днес, Нежи! Честит рожден ден, Снежи. Честит рожден ден. Тя има опит пред камера. Пожелай нещо. Пожелай ти прекрасни. Чао! Чао! Пожелавам ти да вярваш повече в себе си, да постигаш всичките си цели и да си поставяш все по-високо. Да. И да постигаш и по-високо. И да си здрава и обичана. И винаги една точна линия на две очи. И две еднакви вещи. И червилка да не се разтича. Не, беше много хубаво. Страхотно беше. Много хубаво беше. Кое ти хареса на много тядане? Десерта, естествено. А на мен това нещото с гъбите. Това беше, това беше качамак. Това беше страхотно, да. Да, качамака беше много хубав. На мен десерта. Умрялото не ми хареса. Как се казваше, патешкото. А и салатата не ми хареса. Салатата, крушите ми хареса. Нацърпам мяколите, салатата не ми хареса. Салатата е виновна. Да, иначе аз организирах събирането. Не, ни върнят нещо общо. Аз го организирах. Да се празнувам между един ден. Да. Беше добре. Да ви покажа туалета как изглежда. Така бях тази вечер. Така, това е на гъмбол. Валяме дъжд, духавята беше то страшно. Прибрах се аз и да видя какво има в кутията с подарък. Всъщност имам представа какво има, но да покажа на вас. Ако не разбрахте, това са новите продукти. И свещ подарък. Та, новите продукти са такъв тип мус, който е за под душа и като пяна за бръснене, само че за цялото тяло и има измиващи качества, не е само умекотяващи. И тази вечер ще ги пробвам, аз не съм сигурна кой аромат ми хареса най-много, мисля, че е този. Този е като на типичен крем Нивея, а този беше по-сладък, а този почти не го усетих, но ще ги пробвам и трите, мисля, че са доста интересни. А това е Black Vanilla, свещ някаква. Това е изненада, не очаквах, че ще има и свещ. Не се усеща как мирише тази свещ, аз не знам как да я отворя. Няма да се мъча да не си чупа някой нокът. А междуто, тъй като знам, че Петя и Яна ще гледат момичета, тая снимка ми седи в рамка у дома на вратата и всеки, който влезе, я вижда. Ама аз много ви обичам и много се харесвам на нея, така че няма да я махна. И най-ме яд, че Ивана ми подари роза и аз се забрех в ресторанта и бяхме вече в таксито и бях на косъм да се върна да си я взема. Ама те така ни изгониха от ресторанта, че беше някакси неудобно да се връщам. В смисъл, изгонях, имах прави, че ние много се заприказахме, те все пак трябваше да затварят. Не, че са ми изгонили наистина. И това беше наистина много приятна вечер. Радвам се, че се случи така, че има събитие, за да мога да се видя с всички тях. А това, което направиха от организаторите да ме изненадат по този начин, беше наистина страшно мило. Оф! Но преживяването, което имах преди да успея да стигна до там, беше наистина един път. Вместо да сляза на спирката преди моста Чавдар, ако сте от София, аз слязах на самия мост, наложи се да върва пеша, което нямаше да е толкова голям проблем, ако не беше тъмно, не духаше силен вятър, не валеше дъжд. Когато влязах в ресторанта, косата ми беше наобратно и целият труд, който имах да си я направя вкъщи, беше безсмислен, защото единството, което успях, беше да я вържа, поне колко ми стана добре от първия път. И също така много благодаря на всички за пожеланията, наистина толкова много хора се сетих, аз не съм очаквала, имам предвид, сетиха още преди да публикувам снимки, че имам рожден ден. Беше страшно мило, че някой мисли за мен, аз наистина сутринта
Защото вие всъщност видяхте, аз не помня дали въобще съм казала, но вие видяхте, че Буки ме изненада, но тя ми се обади няколко часа преди това да ме пита някаква пълна простотия, без въобще да спомене нищо за рождения ми ден. И аз си бях решила, че тя е забравила. После като ме изненада, наистина аз реакцията ми не беше изненадана, беше шокирана, защото въобще не знаех как да реагирам, не очаквах. И сега и това и в ресторанта пак не очаквах. Тези наш пуснаха, изгасиха осветлението, пуснаха музика и ми донесаха торта и аз просто не знаех какво да направя. Беше много приятно и мило. И наистина този рожден ден беше много хубав. Мисля, че за 10 минути повторих това 15 пъти. Ама не съм много сигурна, защото още не съм в еуфория. Успях да отворя свеща, така изглежда, не е запалена. И дори от това разстояние, което е около 50 см, усещам аромата. Аромата е много странен. Не пише. Не пише какъв е, но фирмата е българска. Items Design. И имаше различни видове. А мирише много странно. Хем на пушик, хем на ванилия. И не е палена. В смисъл мирише е така, без да е палена. Много, много интересен аромат. Не знам дали да се служи обаче. Ще трябва да измисля, че при мен това нещата, всяко нещо трябва да седи на строго определено място. Иначе да ви покажа какво бях взела с мен в моята чанта, кое ми беше излишно. Не си използвах слушалките, но имах дезинфектант, нещото с което бях на устни, лепилото за мигли, за всеки случай, защото много кихах. Телефон, портмоне, гребен, който ми влезе в употреба и калъфа на камерата, както ми подариха една мартеница, която ще си сложа утре на якито. Здравейте, приятели! Включвам се, за да ви пожелая лека нощ. Благодаря на всички за милите пожелания, за това, че се сетихте за моя празник. Страшно много ви благодаря, че ме гледате, че отделяте от времето си за моите видеа. И пожелавам ви прекрасен ден!